Здравейте! Ще остане ветровито. Продължават и предупрежденията, свързани с вятъра. До полунощ оранжев код за опасни пориви все още е в сила за североизточната част на България. И за утре има предупреждение за опасен вятър със скорост до към 100 км в час в областите Добрич и Варна. Жълт код за силен и бурен вятър е в сила за по-голямата част от страната утре. В утрешния ветровит ден ще остане и доста хладно. Минималните температури в повечето райони ще бъдат между 5 и 10 градуса. В района на София около 5. По високите полета температурите ще се доближат до към нулата. Утре в по-голямата част от България вече ще преобладава слънчево време. Все още над източна България облаците ще останат по-плътни и там на отделни места са възможни и краткотрайни валежи. В утрешния ветрови ден в североизточните райони ще духа и временно бурен вятър от северозапад. Максималните температури ще бъдат между 16 и 21 градуса. В София вече около 16, днес беше едва 13 градуса. А вижте какво беше времето в високата планина на Ботев и на Черни връх. Дори се образува снежна покривка с дебелина 2 см, а кадрите са от района на Стара планина, малко под връх Ботев. И през следващите дни ще имаме много слънчеви часове. Сутрин ще бъде студено с условия за слана в високите котловини. Есента е един от най-подходящите сезони да посетите района на язовир Въча. Вълнуващата красота на това специално място в Родопите ще ви заплени завинаги. Ако обичате риболова, тук ще можете да му се насладите, а за отдих можете да изберете някоя от понтонните къщички в язовира. Въча – още един повод за гордост с красотата на България. Отидете още през следващите дни. А сега BTV новините продължават. Останете с нас!